Няма начин да мина от тук! Или това, или яш каквото расте в твоя ъгъл на таратайката! Грубо! Сигурен ли си, че това е ресторант? Мисля, че видях котарак с татуировка. Аз мисля, че беше плъх! На точното място сме! Парола? Авокадо! Гледай ти, това е бургер ресторант! И мирише много вкусно! Добре дошли в Бистро Инкогнито! Толкова ексклюзивно, че трябваше да резервирам преди 8 месеца. О, извинете ме, три менюта, моля. Ние не работим с менюта. Пак ли сте вие? Менюто е гравирано на бар плота. Това са иероглифи. Как можем да го разчетем точно? Имаме детско меню с картинки. Картинки! Твърде местно, твърде постно, твърде течно. Оле-ле, мале! Те имат дълбоко изпържен шоколадов чизбургер, повален в трухи от сладкиши! Как го искате? Поръсен с пръчици или не? Поръсен, моля! Добре, ето тиквания бургер с сепия и багетата с домати и ряпа и накрая дълбоко изпържения шоколадов чизбургер, овален в трохи от сладкиши с пръчици. Никога не съм виждал нещо по-красиво от това! Не смейте да едете това без нужните пособия. Ако имате нужда от нещо, аз съм заед. Погледна. Да, това изглежда зле. Най-лошия кариес на света. Кариес ли? Ти прекаляваш със сладкото, Бен. И ето резултата. Не е толкова зле. Наистина, мисля, че ще отмине. Колкото и да се наслаждавам на виковете ти от болка, клиентите ми се чувстват неудобно. Посетете зъболекаря в съседния вход. Това е странно. Отзивите за този кабинет са доста позитивни. Мислех, че никога повече няма да ям сладкиши, но този зъболекар оправи зъбите ми като с магия. О, так му щях да затварям. Оправете ми зъба, моля. Да видим какъв е проблемът. Само се шегувам. Ела тук и седни на стария уред за бачение. Пак се шегувам. Странно. Много странно. Уха, супер! Защо заболекар събира такива неща? Мисля, че е авантюрист. Уха! Гофино!